За да демонстрираме и завъртането на обектите, ще използвам абсолютно същата постановка, която имаме от преместването на обектите. Логиката е абсолютно същата. Стартирам командата или от тази икона, или от шортката E. По принцип тези три шортката са доста често използвани, така че занапред, когато използвам тези клавиши за преместване, завъртане и скалиране, може дори и въобще да не ги споменавам. И така, след като е селектирана тази иконка, командата е стартирана, избирам обекта, върху който да приложим тази команда, и логиката е същата както с преместването. Отново имаме посока, в която можем да направим завъртането, и основни оси, около което това да се случи. Например, ако искам завъртането да стане около оста Z, която тук си я представяте при преместването, тя е нагоре. За да стане завъртането около нея, трябва да имам селектирана ето тази част на гизмото, която, когато курсора ми е върху нея, тя става жълта, а когато е отстрани или имам селектирана друга ос, виждате, че цвета е син, както е и цвета на гизмото за преместване по Z. И така кликвам, задържам и влача мишката настрани. И така завъртам обекта около неговата ос. В случая това е Z. В момента само пробвам командата, но реално не искам да завъртам обекта. Така че докато е активна командата, натискам едновременно с това десен бутон на мишката. В другите оси е абсолютно аналогично. Ще говорим за завъртането и на точен градус, което всъщност става с активиране на функцията Snap, Angle Snap Toggle. Когато е активирана, сега вече завъртането, виждате горе в скобите, реално става с стъпка през 5 градуса, докато завъртам десен бутон, за да не съм приключил командата за завъртане. И ако избера десен бутон върху самата иконка, тук вече от опциите за завъртането мога да избера и тази стъпка, за която говорим. За завъртането ще променя, например, през 45 градуса. Преди да затворя обаче, само искам да спомена още нещо. Понякога Max има ето такива прозорци, в които няма бутони за потвърждаване, няма OK, няма Cancel. Това значи, че каквито промени са направени тук, с затварянето на прозореца се потвърждават. Десен бутон отново. Виждате, че тази стойност се е запазила. И така, отново завъртам. Този път обаче, тъй като направихме стъпката през 45 градуса, виждате горе как динамично се променят цифрите при завъртането. Докато активна командата, натискам десен бутон, просто ще го върна на 5 градуса и ще изключа Angle Snap. Тук, както и при преместването, можем да направим тази трансформация по две оси едновременно. Например, ако искам да завъртя обекта едновременно по тази ос и по тази ос, мога просто да кликна между тях, ето тук, а не върху самата окръжност, която е жълта тук, а ето тук, между тези две оси, и виждате сивия кръг, който се появи, който ми показва, че мога да завъртам обекта по двете оси едновременно. Докато е активна командата, натискам десен бутон. И така, нека в следващото видео да видим и командата за скалиране.